Зад вулана на автомобила е бил албанец, който живее постоянно в Италия. Мъжът спрял на трасе изход на пункта тази сутрин. Митническите инспектори от отдел борба с наркотрафика насочили колата към щателна проверка, въпреки че шофьорът, който пътувал сам, декларирал, че пренася само лични вещи. При огледа митничарите открили някои нехарактерни изменения в конструкцията на пода на колата. В тайниците намерили 68 пакета с бежово прахообразно вещество. Всеки един от пакетите с приблизително тегло от 550 грама. При направения полеви наркотест веществото реагирало на хероин. От него са били взети проби и за лабораторен анализ. За случая е била уведомена окръжна прокуратура. Албанецът, уличен в наркотрафик, е бил задържан с прокурорска мярка за 72 часа в русенския арест. По случая е образувано дознание.